Здравейте на всички, аз съм Хриси и днес това видео ще бъде малко по-кратичко, защото е 3 през нощта и ми се спи и да, също така съм болна. Както знаете, може да харесате, да споделяте и да се абонирате за моя канал. Отдолу под видеото ще оставя линка, Маскифейл ми, фейсбука ми, твитъра ми и страницата ми, която евентуално можете да харесате. И да, общо взето е това, следва изпълнението. Let it fall, my heart, and as I fell, the rose you claimed, but it was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees are far too weak to stand in your arms without falling to your feet. There's a side to you that I never knew, and the things you say that are never true, and the games you play, you and always win.